В последната част на нашето предаване ще ви ориентираме къде и как най-добре да прекарате вашата ваканция тук в България. Всеки се оплаква как няма пари, много знаят, много и не знаят дори къде им се ходи, трети пък са традиционалисти и ходят на едно и също място, защото там по принцип им харесвало. Точно тук идва на помощ и следващата книжка "Пътеводителят на българският пътешественик". Пред нас вече е една от авторките, Виолет Фарах. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Как ви хрумна идеята, да, наистина? Аз го разгледах тук, докато трябваше видеоматериала. Има страхотни места, които съм ги знаела, но пък не знам защо. Радвам се да след град Вулкан на първи прочит. Как ви хрумна идеята да създадете такъв пътеводител? Значи ние по принцип работиме най-вече с уеб-медиа, но решихме, че има хора, които предпочитат да имат книжка в ръка. Това е нашата първа книжка и решихме, че в България има много места, които си заслужава да бъдат показани, тъй като голяма част от хората традиционно предпочитат едно или друго място, а не се сещат, традиционно отиват на море и то един и същи курорт в повечето случаи и планина. Точно така. Море и планина. Се забравя, че в България има и много други места и забележителности, които могат да бъдат разгледани. Включително и в района на морето и на планината, но които не са част от този традиционен туризъм. Нашата идея беше да представим точно такива места, редом с традиционните туристически дестинации. Ето тук накрая, понеже Дидо показа първата част, където е описанието на големите градове, които вие сте включили в първата глава на пътеводителя, има ето белоградчишките скали. Те са изключително популярни в момента, но колко българи са отишли да ги видят на живо? Вече са доста популярни в интерес на истината. Очакват се много да се увеличат посещенията. Ако не се лъжа, за юни имаше около 30 000 посещения. Въпреки това е един единичен случай. Точно така, да. Искахме да покажем и други такива места, като белоградчишките скали, които могат да бъдат популярни, но все още не са. Затова сме разделили книжката на типове туризъм, а не географски, за да покажем на хората различните възможности и видове туризъм, които могат да практикуват в страната. Кои са тези типове, които, кои са главите? Главите на книжката са, разбира се, традиционните морски и планински туризъм, без които не можем да минеме, но също така наблягаме много сериозно на екологичен и алтернативен туризъм, който включва екопътеки, природни резервати, българските пещери, също така селски туризъм. Разглеждаме и възможностите за културен и исторически туризъм, тъй като в България има страшно много крепости, светилища от тракийско, римско време и други периоди. Има страшно много скални манастири и църкви, които са много любопитни, но също малко популярни. Гледахме да включиме от всичко по малко, така че всеки да намери себе си в тази книжка. И за по-младите, и за по-възрастните. Надявам се, че има, различни опции. Надявам се на хората да им хареса и може би най-интересната част е последната на книжката, която е най-практически насочена. Там представяме еднодневни и двудневни маршрути за разходка от различни начални точки. Хората често искат да пътуват някъде през уикенда, но просто им липсват идеи къде да отидат за един ден или за един ден една нощувка. Именно, това е точно пътешествие. Не е традиционната почивка с спане по цял ден или пък на плажа. На човек му се приисква да тръгне някъде, просто да тръгне, но не знае къде. Затова решихме да представим такива възможности от София, Пловдив. Кои маршрути всъщност е? София, Пловдив, Варна, Русе, Велико Търново и Смолян са водещите начални точки, но маршрутите могат да се комбинират или да се използват други начални точки, които са споменати в тях. Мисля, че успяхме да покрием малко или много цяла България. Кои са според вас непопулярните, но изключително интересни дестинации? Нещо, което подготвяйки сборника ги открихте и даже вие не сте чели. Според мен точно културния, окултния туризъм е много малко познат. Наскоро така ми се случи да пътувам до Сопот и там точно местните хора ми казаха: ние имаме страшно много крепости, ние имаме светилища, но никой не знае за тях. Археолозите не са ги реставрирали, не са популярни като туристически дестинации. Тракийските светилища са безумно интересни. Има едно такова до Приморско, Бедликташ, което е известно като българския Стоунхендж. Ежегодично до Приморско, но едва ли не? Той е точно на 3 км от Приморско, точно така. В Родопите също има такива светилища. Белинташ е един огромен камък с издълбани в него улей система от кладенци, обредни ями, но това са много малко популярни места и по принцип трябва да се питат местните хора, за да ги откриете, понеже те не се рекламират и не се промотират като туристически. Има ли места в България, където не можеш да отидеш? Смисъл... Недостъпни? Недостъпни, да. Има, да. Но и те имат какво да покажат. Едно такова място, примерно е Чориловски манастир, до който може да се стигне само по черен път. Но той е много стар, с много богата история. Това е в Петричко.
И във всяка една част от България има какво забележителности, да се където види. хората могат да отидат. Точно А как да тъй като някой не може да избере пътува толкова. някой от нашите зрители сега за събота и неделя къде да отиде? Как да прецени? Те са толкова разнообразни маршрути, пък времето винаги не стига. Така е, да. Ами може би зависи от това какво обичат хората. Някои обичат просто да отидат на спа и релаксация, за 2 дни да се поглезят някъде. Други предпочитат планината, планинските маршрути. Възможностите са безброй, те са хиляди и може би точно за това ние се опитахме да включиме различни маршрути, фокусиращи върху различни типове туризъм, така че всеки да открие по нещо за себе си. Много е трудно да кажеш коя е най-добрата опция. Просто има много, твърде В случая много. ти трябва, може би, само желание. Имаш Според тази мен, книга, да. само желание, искам да отида И някъде. книжката, да. Няма как да не си избереш нещо. Аз И аз Да. така също мисля, виждам да. Ваня какво Вече различа имаме в момента. информация. Кой ви съветва и как, на какъв принцип включвахте различните дестинации? Така, както споменах, ние сме си медия, която изцяло работи в сферата на туризма. Нашата идея беше да създадем група от уебсайтове. С различна тематика, но всичките обединени под сферата на туризма. Работиме по това нещо вече повече от година и след като видяхме, че към сайтовете има голям интерес, bulgariansite.com е единия, и хората търсят информация, нали? Оферти, хотели, агенции, те винаги могат да намерят, но какво могат да видят, много рядко има такава информация. И решихме да пренесеме това, което сме създали в уебсайтовете, в една книжка. Тоест, ние имаме доста богато ноу-хау, бих могла да кажа. С колегите пътуваме страшно много, работим с външни автори, които са по места и могат да препоръчат в техния регион какво може и какво има да се види. Точно това ми беше мисълта. Дали с хората на място говорите, защото със сигурност от тях се научават най-интересните Абсолютно, неща. Да, точно така. Както сме писали в самата книжка, всичките тези идеи са тествани от самите нас и ние знаем за какво става въпрос. Не е просто някаква информация за някакво място. Това е как ние сме го видяли това място. Аз не видях, между другото, плаж някъде. Има плаж. Пропуснах го плаж, така на пръв след градовете има отделна рубрика изцяло за морски туризъм, тъй като книжката излезе сега през лятото и сме я насочили малко или много към възможностите за туризъм през лятото. Да. Надяваме се да издадеме допълнителни книжки с друга насочена: зимен туризъм, културен туризъм, един хубав голям алманах за България. И какво препоръчвате, когато говорим за плаж, море? Кои са най-така хубавите и спокойни, чисти? Много важно. Плажове. Ще питам за планините. Добре, разбира се. Имаме различни страсти. Пак е един много такъв общ въпрос, просто зависи хората какво обичат. Аз съм пристрастна към Северното Черноморие, тъй като е доста по-спокойно и не до такава степен развито като Южното. Това е за хората, които не си падат по масовите курорти и които искат да отидат и да разгледат едно тихо, спокойно място. Там е по-скалист плажа, не е толкова имаш предвид на север, много на север. Калиакра и така нататък. Да, там на север. Също така е красиво около Варна, резерват Камчия. Там, където реката се влива в морето, е една изключително красива местност, много недокосната от човешка ръка. Това е този тип туризъм, разбира се. Имаме и популярните курорти. Имаме Златни пясъци, имаме Слънчев бряг, имаме Балчик. Възможностите са хиляди и пак зависи от вкуса на хората, според мен. Ти искаш да питаш за планините. Нямаме време, за съжаление. Нямаме време. Едно прекрасно предложение все пак за всички нас, които са ни гледали. Пътеводител на българският пътешественик. Книгата вече можете да си я намерите в всички книжарници. Да, книгата я има във всички по-големи книжарници, както и по бензиностанциите може да бъде. Така че, тръгвайки на екскурзия, взимате я и обикаляте. Това е. Това прекрасно предложение се разделяме днес. Утре бъдете отново с нас, точно в 7 сутринта. Лек и успешен ден!